На 29 август на Черноморието ще бъде предимно облачно, с краткотрайни превалявания, придружени с гръмотевици. По Северното Черноморие има условия за градушки. Ще духа до умерен, север-североизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще бъде около 21 градуса, а максималната ще достигне не толкова летните 25 градуса. За Русе, Добрич, Шумен и Бургас минималните температури ще са от 19 градуса в Русе, Добрич и Шумен до 20 в Бургас. Максималните температури ще са най-високи в Русе – 28 градуса. За Добрич и Бургас – 26, в Шумен – 25 градуса. Температурата на морската вода е 25 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Във вторник във Варна максималната температура ще се повиши и ще достигне 29 градуса, ще има и разкъсана облачност. В последния ден на август отново е възможен слаб дъжд, но ще има и много слънчеви часове, максималната температура на въздуха ще достигне 30 градуса. В първия ден на септември максималната температура ще бъде около 27 градуса и ще има променлива облачност.